Празничната програма по повод празника ще започне с посрещане на изгрева, бране на билки и виене на Енювски венец. Фолклорната програма е от 9.30 часа, а официалното откриване на събора е предвидено за 11. Целта на събора, който се провежда със съдействието на община Стар Загора, е да обогати, популяризира и съхрани българския фолклор. Тази година най-ниов ден ще бъде отпразнуван юбилей – 50 години от обявяването на Старозагорски минерални бани за национален курорт. Като съпътстващи мероприятия отново ще са още селски двор, с който ще бъдат представени българският бит и култура, изложба базар, детски пленер, разучаване на български танци, както и демонстрация на производство на розова вода. Организатори на Еньовското веселие и юбилея на курортно селище са Община Стара Загора, Кметството на Старозагорски бани, Народно читалище Христо Ботев, както и селата от района, Ново село, Солица, Лозен, Сладък Кладенец, Елхово, Казанка, Остра могила и Малка Верея.